Боже, няма никой ми, виж ако даваш ти. Ще го надолу си завалил 2 трети от ефтиното и 1 трета. 3 трети. От ефтиното. Защото аз бях предварително всичко. Като набарах нещо на днеска цена и си го купувам. Или да. Дуспа, ама не дава фол за нас. Не дава фол за нас, а после Дуспа. Добре, Дуспа, никой не го спори. Да. Крумов, това е излишно! Ама нормално и преди не ти го даде на тебе по същия начин, няма смисъл това. Иване! Втори път го правиш това! Абе, не ще ги връща умачи по лека, не знам. Господин Кордев, може ли леко? Господин Кордев, може ли леко така в стъпни да се запише? Да, щом записва. Аз заради ситуацията. Да. Втори път му на Иван, да знаеш. Да, стига, само си внушавате. Не си внушавам. На Бажини оттам има първо фал в нападение, не го си. Има фал, преценил, не го е дал. А Дуспата е 100%. Дуспата има, но при това има фал в нападение. Това не го е преценил и това е въпрос на преценка. Ай, Буба, десно! Гол ли вкара? Браво! 3 на 2, да. Пуда ви се навиди. Ай, Богой, да дръжте малко, айде, сега много, айде.